Rapid KB представи с успех на Бата Агро широка гама машини от обичаната марка Амазоне. Сеялката, за която избрахме да ви разкажем днес, е Cirrus 6003-2C. Тази годишното изложение Бата Агро, голям интерес в нашите клиенти, предизвика на новата сеидбена комбинация Cirrus 6003-2C за сеидба на слети повърхности. Характерното за тази сеялка, за тази сеидбена комбинация е, че може да се е директно, може да се е и на мулчирани повърхности. По характерните черти на тази машина е регулируемият теглич, който може да се удължава през 20 см според трактора, към който е агрегатиран, за да се улесни завиването в края на полето. Друго специфично, бункерът за семето е 4000 литра, разделен на две в съотношение 40-60% с два изсяващи апарата. По този начин успяваме едновременно с сеидбата да внасяме и тор. Двете отделения на общия бункер могат да работят едновременно. Това означава двата изсяващи апарата работят паралелно, като постигат зададената норма. Могат да се включат, да работят след изпразването на единия кош, да спира изсяващия апарат, започва да работи втория изсяващ апарат. Тази машина е оборудвана с изобус, което ще рече, че може да използваме с различен трактор, който е оборудван с изобус терминал, няма никакъв проблем да се гратира към машината. Каква производителност може да очакваме от тази машина? Тази машина по техническа спецификация дава да работи с до 20 км работна скорост. Реални условия, които сме провеждали изпитания, съвсем нормално и безпроблемно с 16-17 км се справя машината. Машината може да бъде оборудвана с гладки дискове на зъбната брана, може да бъде оборудвана и с назъбени дискове. Назъбените дискове се използват, когато имаме по-големи растителни остатъци. С това те надробяват по-добре тези остатъци и се извършва по-добра смесване на остатъкът и почвата. Съществена разлика, която е между нашите конкуренти и тази машина, е разстоянието от дисковите до уплътняващите валяци. Нашето разстояние е осезаемо по-голямо, което дава време на почвата след повдигането от задната дискова батарея да падне на земята, да се успокои и след това да мине претъпващия валяк. Цурусът, който се намира зад мен, е оборудван с специалните валяци, разработени от фирма Амазоне Matrix, претъпващите валяци. При тях е по-интересна формата на самия грайфер. Така е направено, а че изсяващите секции, които се намират зад претъпващия валяк, вървят точно зад грайфера. Без никакво значение дали машината е 12,5 мм разстояние между редовете или 16,6 мм. Тая гума с този грайфер уплътнява почвата пред изсяващите секции. Това дава възможност на по-добро покълване на семето, а същевременно в частта, в която е паднала семето, уплътнената част, отстрани в ляво и в дясно имаме рохкова почва, която подобрява аерирането на почвата и при валежи спомага за попиването на водата в почвата. Цирусът може да бъде оборудван с два типа изсяващи бутуши. Този, който е зад мен, е оборудван с ROTEC претъпващи бутуши, които са еднодискови, с чистач отстрани на тях, който играе ролята на регулатор на дълбочината на изсяване на семето. Същевременно при по-влажни условия играе ролята и на чистач. Почиства диска, което осигурява една перфектна сеидба при по-влажни условия. Тази машина може да бъде оборудвана и с двудискова изсяваща секция, която работи с малко по-висок натиск върху почвата и се използва при по-каменисти и почви с повече растителни остатъци. Тази машина е оборудвана след изсяващите зъбни секции с прецизен заривач, който допълнително разпределя почвата след изсяването и покрива семето за по-добро покълване. Може да бъде оборудвана примерно при сеидбата на рапица с претъпващи валячета, които допълнително уплътняват почвата при култури, които изискват това, като рапица, мак, лен.